Добър ден! Вие сте с образователното предаване Знания БГ от студиото във Варна. С мен Нора Бочева. Варненски ученици показаха най-добрите резултати в международния майсторски клас на Европейската организация за ядрени изследвания ЦЕРН. За постижението след малко в предаването ето какво сме подготвили още днес. Как се подготвят помощник-възпитателите в единствената паралелка във Варненска област в училище Неофит Бозвели? Как се преподават танци онлайн, опитът на Варненската хуманитарна гимназия? Как деца помагат на деца вече 14 години с акцията Жълти стотинки? Варненски ученици показаха най-добрите резултати в международния майсторски клас на Европейската организация за ядрени изследвания ЦЕРН. Събитието се организира всяка година и Народната астрономическа обсерватория и планетариум Николай Коперник във Варна за трети пореден път бе домакин на майсторския клас. Това е ден за научни изследвания на учениците от 15 до 19 години. Какво показаха те, разказва директорът на обсерваторията и координатор на класа Свежина Димитрова. 40 ученици заедно със своите учители се включиха в майсторския клас на ЦЕРН тази година. Освен от Варна, в българската група участваха и млади физици от Пловдив, Шумен, Бургас и Свищов. Майсторския клас, предхождан от лекции по теория на елементарните частици и обяснения за методиката на изследванията, даде възможност на учениците за един ден активно да преживеят как и какво изследват физиците на елементарните частици. В заключителния етап всички ученици с учителите обобщиха данните и ги презентираха на една обща видеоконферентна връзка заедно с ученици от Алжир, Испания и Италия и учени от ЦЕРН. Този ден беше специален за нашите ученици, защото те работиха не само помежду си, а и в колаборация с своите съученици от другите държави. Резултатите след приключване на майсторския клас нареждат българската група на първо място. Оказва се, че нашите ученици са най-добрите в сравнение с техните съученици от останалите държави, тъй като обработиха 100% от данните, които им бяха предоставени, а останалите ученици бяха с доста по-малък процент. Справиха се перфектно, откриха пиковете на елементарните частици, които трябваше да намерят и съответно видяха как реално учените в ЦЕРН обработват реални данни от големия дронен колайдер. Събитията, свързани с научните изследвания, продължават още в края на този месец. Имаме една голяма колаборация от всички, които бяхме включени в този майсторски клас. Организираме за ученици и студенти дата за обработка на данни за адронна терапия. Тоест, включваме вече приложенията на физиката на високите енергии в обработка на данни за адронна терапия. В момента в обсерваторията се провежда и конкурс, посветен на 60 години от полета на Юрий Гагарин в космоса. Годишнината ще бъде отбелязана през април с изложба и награди за участниците в конкурса. А след това следва домакинство на обсерваторията на Националната астрономическа олимпиада, както и Национална младежка астрономическа конференция. Единственото училище, в което се обучават помощник-възпитатели във Варна и областта е Неофит Бозвели. Как се подготвят учениците сега ще разберем от нашите гости. В студиото на предаването Знания БГ вече са госпожа Даниела Игнатова, директор на училището, Наталия Стойчева, учител, както и ученичките Ренета Иванова и Петя Кателиева. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Радваме се, че приехте нашата покана да гостувате в студиото. Госпожо Игнатова, колко са в момента учениците, които се обучават в паралелката помощник-възпитатели? В момента имаме две паралелки помощник-възпитатели в 8-ми и в 9-ти клас. Общият брой е 35 ученика.
като радостното е, че имаме интерес към тази паралелка, тъй като това е паралелка, професионална паралелка от списъка на професиите с очакван недостиг на пазара на труда. Това предимно момичета ли са, има и момчета, които са пожелали да бъдат помощник-възпитатели? Професията е феминизирана в някаква степен. Предполага се, че трябва да са предимно момичета или изключително и само момичета. Но за наша радост, миналата година приехме и три момчета. Първоначално в процеса на приема ние също бяхме изненадани, че те са кандидатствали това. Помислихме си, че просто така от няма и къде, но се оказа, че това са доста амбициозни ученици, които са пожелали съвсем така съвсем съзнателно да бъдат точно в тази паралелка. И радостното е, че в тези две паралелки от приемането на учениците нямаме такива, които да са ги напуснали. Госпожо Стойчева, каква е ролята на помощник-възпитателя? Вие сте, всъщност, нека да уточним, че вие работите с децата, които са в четвърта и пета група. Точно така. И същевременно... В момента съм в шеста. Да, и същевременно обучавате тези млади хора, които всъщност искат да станат помощник-възпитатели. Да. Това е една много хубава професия, която има бъдеще и добра реализация. Тъй като помощник-възпитателя е в помощ на учителя и на децата. За тяхното обучение, за тяхното възпитание, за игрите, тъй като знаем, че децата, независимо каква възрастова група, се учат, когато играят. Момичетата в 9-ти клас с голям интерес, сега особено втория срок, когато им се даде възможността да разиграваме ситуации в клас. В клас говоря. На тях им е много интересно, много забавно, тъй като се има предвид, че и те са ходили в детска градина. Да. И знаят много игри и с голямо така любопитство и нека да чуем очакват. Сега и от тях, защо точно са избрали тази специалност. Каква всъщност беше вашата мотивация и идея, когато започнахте да се занимавате с точно помощник-възпитател? Нека първо да ни каже Ренета. Ами, за нас това е мечта на професия. Искаме да се занимаваме с нея дори след като завършим, но това за нас е една добра основа и ни учи на много. Мисля, че на целият ни клас ни е супер забавно в часовете и това са часовете, които чакаме с най-голям интерес в края на деня в повечето случаи. А Петя? Избрах тази специалност, тъй като много обичам да се занимавам с малки деца и ми е мечта на професия. Искам да се занимавам с това. А срещна ли някакви трудности? Не. Сбъднаха се очакванията ви? Да. Искате да се занимавате точно с това, да бъдете помощник-възпитатели. Да. Добре, а всъщност до момента вие имали ли са практически занимания? За съжаление, или поради здравната криза, до този момент те реално не са влизали в детска група. Уникалното в нашето училище е това, че те имат възможност да практикуват в самото училище, тъй като, както разбрахте и от госпожа Стойчева, ние имаме подготвителни групи за деца на 5-6 години и всъщност нашите момичета, които ги подготвяме за помощник-възпитатели, ще влизат в реални работни места точно в училището. Няма да отиват на друго място. Това е уникалността на подготовката, на професионалната подготовка при нас. Но за съжаление, до този момент не са могли да влязат все още в реална работна среда. Надяваме се, кога ако мерките... Кога очаквате да се случи? Всички да се надяваме, всички се надяваме, че това нещо трябва да се случи в края на април, през май. Така че дано да имат възможност да влязат и да работят с деца. Всички те са много мотивирани, както ги чухте. Госпожо Стойчева, защо е важно точно това да се съчетава практиката и теорията? Значи, те на теория могат да кажат, че са обучени абсолютно всички момичета. Те сами могат да потвърдят. Сега практиката е важна, защото това, което е на теория, ще могат да го приложат и на практика. А пък защо е важно? За самото възпитание. Там, когато слязат долу при нас в подготвителните групи, тогава ще видят, нали,
всичко това, за което говорим, това, за което разиграваме, когато сме заедно с деветокласничките. Какво е важно според вас, като бъдещи помощник-възпитатели, при работата с деца? Ами, може би най-важното, според мен лично, е, че трябва да имаш на какво да им дадеш на тези деца. Детето не е само за да си играете заедно и по този начин да се забавлявате, че трябва да имаш някакви качества от страна на възпитание, които да му кажеш, че са правилни и да му го научиш на тях. А какво би се харесало най-много на децата? Ами, да се възпитава чрез игри. Трябва да имаш възпитание, за да можеш да възпитаваш децата. А как се отрази това онлайн обучение при вас? Ренета, ти да ни кажеш. Ами, много... Разбрахме, че няма възможност да посещавате практически упражнения до момента, но като цяло тази обстановка, която вече е от 13 март миналата година, с леки прекъсвания и присъствени обучения, отново онлайн, как ви се отрази? Ами, много по-интересно е, когато сме присъствено в училище, да разиграваме различни сцени в час и дори го правим нещо като състезание, кой първи ще каже правилното нещо и се доближи най-много до урока и до представите на самата госпожа, какво трябва да кажем реално. Но е много по-интересно, когато сме всички заедно в клас. Така и ни е по-забавно и като цяло ни е по-полезно. Ти споделяш ли същото мнение? Да, подкрепям го. Напълно? Да. Как се справихте с тези предизвикателства? Изключително трудно. Не само ние в нашето училище, ми и цялата образователна система. Това е много сериозен проблем, но въпреки здравната криза, ако трябваше децата да останат в къщи и да го нямаше това обучение от разстояние в електронна среда, нещата щяха да бъдат още по-лоши. Така че дистанционното обучение, според мен, изиграва своята роля, колкото и да има против него така мнение, че децата не правят нищо, че учителите едва ли не работят и така нататък. Дистанционното обучение в тази здравна ситуация е единствения възможен изход. И според мен и колегите, и учителството като цяло се справя прекрасно с огромни усилия за това, което прави. И децата, разбира се. Много сме натоварени. Цялата образователна система, просто това нещо доведе до страхотно напрежение вътре в системата. Но аз съм убедена, че ще се справим, както сме се справили до сега. Да, всички се надяваме на това и се надяваме по-бързо да приключат нещата. Да, тук винаги сме дискутирали точно този въпрос. Но наблюдавате ли някаква липса на мотивация от страна на учениците? Но не, напротив. Не. Те точно обратното. Те точно обратното искат, колкото се може по-бързо да мине всичко това, да влязат в групите. И това, което, за което сме говорили, да го приложат. Да, именно имах предвид липса на мотивация по време на дистанционно обучение. Ами ние си имаме група, в която група си говорим, разиграваме ситуации, задават те въпрос, аз задавам, те отговарят. И така. Те са мотивирани много и с голямо желание искат да се срещнат с децата. Да. Така ли е? Да. Нямаме търпение да практикуваме това, което сме научили. Ами, добре, надяваме се, наистина всички се надяваме това да се случи. Дай Боже. Да. Възможно след, най-скоро. Възможно най-скоро. Да. По отношение на интереса към самостоятелната форма на обучение, какъв е интересът? Сега, ние по тази специалност, в професионалната подготовка, нямаме самостоятелна форма по принцип, а иначе по отношение на самостоятелната форма, в нашето училище има около 20-тина ученика, които се обучават самостоятелна форма. Винаги е имало интерес към самостоятелната форма, тъй като това е възможност хората, които по някаква причина,
причина някога в живота си са прекъснали образованието си, да наваксат. И повярвайте ми, това съвсем не са хора, които са аутсайдери или хора, които имат някакви сериозни образователни дефицити и така нататък. Живота е многообразен и много хора по различни причини им се налага да прекъснат образованието си. Ние даваме възможност на всички, които желаят да се явят, да се обучават в самостоятелна форма на обучение. Трябва да споделя, че им е изключително трудно. Много от тях започват, но не довършват, защото виждат, че самостоятелна форма, самостоятелна форма означава абсолютно самостоятелна подготовка. Те имат право на консултации. Да, имат право на консултации. Моите колеги са много отзивчиви. Много често извън графика им дават консултации, разбира се, но все пак е трудно. Говорим за гимназиален етап, говорим за сериозни неща и не винаги успяват да се справят. Но имаме и такива, които успяват. Имаме и такива, които след като успеят и като завършат на държавни зрелостни изпити, понякога постигат по-добри резултати от тези, които в дневна форма са се обучавали. Всичко зависи от амбицията на човека, който се учи. Така е. Какво показаха резултатите от миналата година, като завършиха децата? В нашето училище по отношение на национално външно и държавни зрелостни нямаше голяма разлика по отношение на резултатите. Но трябва да кажа, че усилията, които колегите полагаха, бяха неимоверни. Може би двойно повече усилия положиха колегите, защото и преди държавните зрелостни, и преди националното външно правиха много консултации на учениците в малки групи, по различни начини. Направили сме си и тази година, имаме готовност за такава програма, да можем да ги викаме по различни, в различни групи, малки групи, да можем, нали, работа навън, даже направихме класна стая на открито миналата година. Все с цел да можем децата да им дадем достатъчно добра подготовка и да могат да се представят максимално добре за тях. Защото държавният зрелостен изпит на практика при завършването ти е веднъж в живота. Разбира се, после може да се явяваш много, но най-добре е да се явиш, когато си завършил и тогава получаваш най-високия резултат. Да не говорим за националното външно в седми клас. Веднъж в живота си седми клас и независимо от това дали има здравна криза, дистанционно обучение и така нататък, ти само веднъж в живота си ще се явиш на национално външно оценяване в седми клас. Ние го разбираме това и гледаме максимално да сме близо до нашите ученици. Ами, успех мога да пожелая на вас и на вас също. Благодаря ви за участието. Наистина да се надяваме, че резултатите ще бъдат добри и че учениците ще могат да влязат и в практическото си обучение вече, освен и в училище, защото такива са обещанията за сега. Дано да се получи. Благодаря ви още веднъж. Дистанционното обучение създаде много казуси и беше истинско предизвикателство там, където учебният материал излиза извън листите на учебника и тетрадката. Може ли през компютъра да се учат танци? Оказа се, че е възможно и доказателство за това са учениците от Средното училище по хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски във Варна. Репортерът Диан Михайлов и операторът Александър Георгиев влязоха в един от онлайн часовете по хореография. Това е изпълнение на Теодора Пеева. Тя е учител в хуманитарната гимназия от 12 години. Работи всеотдайно и с любов към учениците, въпреки различните предизвикателства, последното от които да преподава танци онлайн. Трудно. Танцът, българския танц, това е творчество, това е изкуство. Изкуството много трудно се предава от разстояние. Да, учениците се справят. Ние, колегите, също справяме се, чудесно се справяме предвид обстоятелствата, но го няма вълнението, няма емоцията, която трябва да се предаде, която трябва да се изживее. Това нещо с времето става все по-закърняло. Музиката се изкривява през интернет, звука се разминава, виждаме ги по различен начин, не ги виждаме в ритъм.
Тоест аз не мога да разбера те дали танцуват в ритъм или не, освен когато ни им поставям индивидуални задачи. И въпреки това, те се стараят много. Готови? И... Лакти встрани! Децата също дават всичко от себе си, за да се справят. Домашната обстановка ги разсеева, когато са в час, но ги прави и по-откровени. Ти кое предпочиташ, народните танци или балета? Народните танци. Защо? Ами, защото ми харесват да танцувам български танци, защото така се много се гордея с България и за това. Какво танцуваш най-често? Дуношко хоро. Защо то ти е любимо? Самата музика и танца ми харесва много. На нова година танцуваш дуношко хоро, нали? Твоите приятели какво мислят за това, че обичаш народната музика? Еми, те нямат проблем с това, те не гледат това. Предпочитам да сме в училище, защото така може повечето деца да не мислят в часовете и не научаваме някои неща, спира интернета и други подобни. За да протече нормално един присъствен или онлайн час е необходим и добър корепетитор. В нашия час преподава Георги Стоянов. Не всеки ден се случва изпълнение на Куин на акордеон, но пък звучи интересно. Така мислят сигурно и учениците на Георги Стоянов. Най-вече наблюдаване на танцорите, хореографите, учениците за тяхните движения и се стараем да свирим, като се съобразяваме с тяхните движения и с това, което те правят. Танцора не би трябвало да греши, но ние трябва да не му пречим да изпълнява правилно движенията. Тоест, емоционално да му дадем повече. Те искат да контактуват, както помежду си, така и със своите учители. Така че, надявам се, когато всичко това премине и свърши, нещата да се върнат с пълна сила и да заживеем нормално. В края на часа, когато всички са нетърпеливи да дойде междучасието, даваме думата на преподавателката Теодора Пеева. Танца лекува най-вече душата. Кара човек, както казах, да бъде по-добър, да бъде себе си или да открие себе си. Продължаваме с една традиционна кампания. Деца помагат на деца вече 14-та година. Националната акция «Жълти стотинки» продължава тази година, нейна столица е Шумен. Събраните средства ще помогнат за купуването на апаратура за детското отделение в града. За 13 години стотинка по стотинка са се натрупали половин милион лева и са подпомогнати 17 болници. Как се отрази корона кризата на кампанията, къде се събират жълти стотинки и как можем да се включим и ние, разказва Йоанна Йорданова, един от координаторите за Варна. През 2008 децата събират 4000 лева в жълти стотинки. През миналата година 60 000. Заради корона кризата нямаше традиционната акция на 1 юни, но изолацията е дала и неочакван ефект. Всеки има някаква малка купчинка, която събира в къщи, било то в касичка, в някакво съндъче или в нищо се събира просто много стотинки. И понеже всички, може би повечето хора са правили почиствания и повече са седели в къщи, са намерили точно такива купчинки и успяха да ни ги предадат. В много градове много хора се активираха и то млади хора, за което много благодарим на всички, които се включиха като координатори. Акцията работи с общините у нас, както и с Образователното министерство, за да има касички на повече места.
Родителите са тези, които подкрепят каузата от самото начало, насърчавайки децата си да помагат. Йоана и колегите и доброволци гостуват и в часовете на класния ръководител, за да разказват за добротворчеството. Това се възпитава в средата. Да, разбира се, семейството и родителите са изключително важна част. Те са тези, които ни показват кое е добро, кое е лошо още от ранна детска възраст, но средата също е изключително важна. Когато попаднеш в среда, където има такъв тип добродетели, като съпричастност, толерантност, милосърдие, ти неминуемо ставаш такъв човек. Най-важното за децата е да знаят защо го правят. Да проявяваш милосърдие, толерантност, съпричастност. Дори има и финансова част, спестовната част, това да спестяваш. Също абсолютно всички добродетели и всички навици, благодарение на тази акция, се изграждат в децата. Това се възпитава цял живот. Това не е нещо, което е от днес за утре. В историята на акцията вече има и потомствени дарители. Създателката на Facebook страницата, тя е координатор за Варна. Тя е била дете, когато е започвала самата акция. В момента е координатор, родител, възрастен човек, който възпитава детето си точно в тези добродетели. Къде още можем да предадем стотинките си? Цялата информация е на сайта на Жълти стотинки, който се обновява в момента, и на страницата им във Facebook. И направете като нас, а сортирайте стотинките предварително, за да улесните координаторите. И ние си ги сортираме, когато ги събираме, а повярвайте ми, това са много стотинки. В предишни акции сме събирали за един ден 15 000 лева. Където няма координатори, можете да внесете събраното направо в банката, с която работят те. Всеки дарител получава грамота, а организаторите се надяват тази година на 1 юни отново да могат да проведат традиционната акция за събиране на жълти стотинки. Така завършва предаването Знание БГ от Варна. Хубав ден!